първо днешният форум е важен, защото събира лидерите на балканските страни с ръководителите на европейските институции по една важна тема – разширяването на Европейския съюз. Приобщаването на страните от Западните Балкани и утвърждаването на европейски принципи и норми на поведение на Балканите е в интерес не само на Обединена Европа, но най-вече в интерес на всички граждани в нашия регион. Затова и евроинтеграцията на страните от Западните Балкани ще продължи да бъде приоритет за българската външна политика, особено с акцент за европейската интеграция на Република Северна Македония. За съжаление, през последните години нашите отношения с Република Северна Македония бяха вкарани в задънена улица, а поради невъзможност да се и неспособност да се обясни нашата позиция, България дори изпадна в изолация пред своите европейски партньори. И точно поради тази причина очакванията за компромис от страна на България растат непрекъснато. Затова и служебното правителство и президентската институция полагат системни усилия за възстановяване на диалога с политическото ръководство на Република Северна Македония на най-високо ниво. Полагаме усилия за формулиране на ясни български позиции, най-вече тяхното отстояване пред нашите европейски партньори. В този дух бяха и моите срещи с председателя на съвета на Европейския съюз, господин Шарл Мишел, с комисаря по разширяването, господин Вархей, където се чу отново много ясно българската позиция. България е най-заинтересованата страна да имаме бързо развитие на въпроса, да може колкото се може по-бързо Република Северна Македония, а с нея вързана, знаете, Албания, да тръгне по своят европейски път. Но ние очакваме, особено след приетата резолюция юли месец в парламента на Република Северна Македония, която цементира неизпълнението на нашия двустранен договор, ние очакваме правни гаранции за необратими, устойчиви решения за развитието на нашите отношения. И то не само такива ясни механизми, които трябва да видим, така че да бъде изкоренен езикът на омразата. Тази повратна представа за България в учебниците, от музеите, от паметниците, от медиите и дори от политиката на най-високо ниво. Но има нещо още по-важно и то реферира към Копенхагенските критерии за членство, където България е готова да оказва помощ на нашите съседи. Така че по-бързо да се покрият тези критерии. Ние сме особено загрижени за спазването на правата на гражданите на Република Северна Македония с българско самосъзнание. А това е ключът към постигане на напредък в процеса на разширяване. Именно уважението към свободата на самоопределяне на гражданите на Република Северна Македония, които в продължение на десетилетия са били преследвани и дискриминирани заради своето българско самосъзнание, трябва да бъде този реален показател, който да докаже, че страната извървяла пътя на реформите и уверено е преодоляла наследството от тоталитарното югославско минало. Затова и аз искам да благодаря и на президента Пендаровски, и на министър-председателя Заев за това, че успяхме, макар за това кратко време, да подновим диалога на най-високо политическо ниво, да търсим приемливо, устойчиво във времето решение, но което да гарантира правата най-вече на нашите сънародници в Република Северна Македония, на тези техни граждани с българско самосъзнание. И за това призовах и нашите европейски партньори натискът да не бъде само върху България. Има неща, които трябва да се свършат и те са в фундамента на Европейския съюз. Това са европейските ценности за гражданските свободи. Така че аз вярвам, че с общи усилия, по възможно най-бързият начин, ще стигнем до устойчиво решение, но това не може да става за сметка на българският национален интерес и най-вече за интереса на
тези граждани на Република Северна Македония с българско самосъзнание. И тук искам да призова всички партии в България, от които зависи съставянето на редовно правителство, да се дават много ясна сметка, че натискът върху България ще се засилва. И ние имаме нужда, възможно по-скоро, от редовно правителство и работещ парламент, които ясно да отстояват българската национална позиция пред нашите европейски партньори. Ние се нуждаем от такава политика, която да помогне максимално на нашите приятели от Република Северна Македония, така че заедно да намерим тези устойчиви и необратими решения в името на нашето общо европейско бъдеще. Имах, разбира се, интересни разговори с президента Шарл Мишел и с комисаря Върхей относно мигрантската криза, която също пълзи към Европа. Припомних внасянето на моето предложение през 2017 година, когато пак имаше, спомняте се, служебно правителство и аз представлявах България в съвета на Европейския съюз. И тогава внесох предложение за оперативен план за защита на сухопътните граници на Европейския съюз, а това са България и Гърция. Оперативен план, който да има ясни разчети при внезапен натиск върху тези сухопътни граници, да е ясно, без да имаме нужда от тези дълги съвети, които трудно вземат решение, да е ясно кой с какво участва, къде, с какви сили и средства, с каква помощ. Разбира се, президентът Шарл Мишел се съгласи с мен, че наистина има нужда от такъв план. И не само от такъв план, аз призовах и за още финансова подкрепа на България. Защото в момента България със своя бюджет дава допълнителни разходи, така че да охранява надежно външната граница на Европейския съюз. Ние се нуждаем от една солидна финансова подкрепа от Европейския съюз, за да можем да укрепим нашата граница и с съоръжение, и с технически средства, и с жива сила.